Здравейте, мили приятелите, палеца горе и сапони с каналът ми и на цвета камбанката. Дай да видим. Дай. Сега ще почиста малко, след това ще учам таблицата малко и като половинката я знам, половинката не е, но както и да е. И след това ще правим нещо в топ модел. Може и вас да ви вземам, но не знам, ще видим след това мога нещо да видим в YouTube. Моят като с нощи, тук се отдъпра с така. Защо не иска да се фокусира? Ето тук виждате, че тук има една... Ето виждате, може да видите, че има... Тази черта. С нощ отиваме на парко и с нощ се отразках на едно дърво. Но както и да е. В момента сега ще чистам с тези обувки да ги пробвам и да видим как са. Сега тук горе на масата почти всичко е такова. Като масата сега е готова. Ето вижте. Тези тук да се седа и така. Ами само тук долу. Яката тук долу го малко по-хубаво трябва да го направя. Диван е хубав. И тук долу да сметам. Долу под масата също. Има мърсоти. За че няма да пускам по самолетско, просто ще сметам. Малко ще учам таблицата и... Да, сега е 12:48 захато и майка ми трябваше в 12 захато да върви на работа. Защото на майка ми приятелката. Тя работеше там, където майка ми работи с Симачек, но тя сега си тръгна. Искам да кажем, че тя отиваше на Урлауп или там на малка почивка и сега майка ми трябва там в Симачек сама да работи. И за това в 12 сата отидем до 5 сата. Сега ще чистим. Първите 10 000 платили и запазили банковата си карта в моята до 31 юли ще скачам една от 5 награди. Така правиш и разсуваш. Нищо. И тогава ти всичко ще вземеш една перба и ще избръсваш каквото ти например, а не аз. Ясно е? Ясно е. Вкусно. Аз ще я събери тук те отдолу по самото така. Аз ще я тук. Аз ще събери там те долу нещата да сметам. Това е тази кашлица. Вчера беше облечена, нали? Вземи драконовски мерки срещу кашлица. Близалки при кашлица. 1, 2, 3, 4, 5, 6 пилкови близалки. И децата ги обичат. Каротен. Избор за едно безгрижно лято. Изживей го сега на плажа с Каротен. Ей, телевизия ли гледаш? Лято е, не стой вкъщи, свиквате шарен и да очаква за нови приключения. Ние ще идеме тук. Ние ще идеме в Грабо.бг. Или чужбина, всичко започва с Грабо.бг. Искаш ли и ти страхотно лято? Ние ще идеме тук в Джъмбо. Майка ми като и баща ми кажаха, че като си бебеме към България, ще идеме към малко на почивка за 2 дена, може би ли да. И ще идеме към Грабо.бг или към Джъмбо, не знам, ще видим. Джумбо или Грабо.бг. Грабо.бг. Ами за 2 дена ти нали, да. Ако вали, няма да вървим да капаме. Но и да вали и голяма работа, ние просто ще идеме само за 2 дена да седим малко там в Грабо.бг или към Джъмбо или
към Зозопол или така, не знам. Тук ние бешохме преди към Зозопол и аз като бешох така 6 годинки или да, с моя приятел, с моята братовчетка, най-голяма братовчетка, не е Синем, ами Мелисата. Вие не знам дали я знаете, но както и да е. И нали, и бешохме с кой още? Да, Мелисата, и аз, и брат ми също, както и да е, на Мелисата родителите и така на всички на Мелисата родителите и така на моите родители и моя брат всички и на моя приятел или как да ви го обясням. Да, да кажем, че и моя приятел, но както и да е. Моя приятел и деца и на моя приятел родителите пак дойдеха с нас. И там в Зозопол отидохме да плуваме за не знам колко дена, за може би една седмица там седяхме в Зозопол и беше много хубаво. Но може там да идеме или не знам, ще видим къде идеме. Но ще идеме някъде за 2 дена или за една седмица, ще видим. Но сега да продължавам. Ето майка ме тук работи с Симачек. Симачек. Един обиец трябва да бъде спрян. От 21 премиера Нова. Събота събуди се. Есенни температури и летни вируси. Расте ли броят на заболелите? Най-коментираната сватба в Говори Сива, Светлана Василева, вече Гущерова. Потопени кораби и пиратски ковчези. Истории от острова на Барбароса. Събуди се, събота 8 без 5. И трите думи са написани грешно. Защо стана? Сядай. Това значи, че не си учила през деня. Написах ти подробен график. Кога да учиш таблицата за умножение и кога новите думи. А ти? Всичко ти написах, Коби. Всичко. Но ти не си върнала пръста, защото не те интересува. Не, Ахен. Не искам да те слушам. Как очакваш да минеш изпита? Аз съм тук. И се опитвам да ти помогна след работа. Ако беше спазила графика, сега резултатът щеше да е друг. Разбираш ли, дочко? Не, Ахен. Аз съм. Мислех си, че ако преговоря всичко след като си свърша работата в кухнята, ще си изпомня. Ахен, дай ми още малко време. Ще науча всичко и после ще ти го кажа. Така ли? По твоята програма очакваш да те изпитвам през нощта? Както искаш. Но след малко заспивам. Така, сега смета, как гледате. Не мога къде да ви фърнам, защото тук сега ще... Сега и... Сигурно е това. Още ли гледаш телевизия? Ще отвориш. Намасте, госпожо Кинджан. Намасте. Сега е хубаво. Лело, закъснях, защото правих списък с това, което трябва да купим за другия месец. Давал, знаеш ли какво стана? Знаеш ли какви ги върши жена ти? Пак проблеми. Какво е станало? Давал, днес много закъсня. Защо си идваш чак сега? Нищо вечерята. Те чака в кухнята. Иди да ядеш. Добре. Чакай, първо ме изслушай. Жена ти е започнала да работи в телевизията по рекламите.
Така хора, тук съм готова. Ето вижте. И плюс това на приш, ето тук това. Уп, падна. Това на приш и тук това лего. Не е много хубаво, но поне го вкарах тук вътре и тук вътре. Горе играчките. За последно ми трябва да направим тези вагоните си. И тогава ще почвам така на 3 таблица да учам. Аз се знам на 3, но баща ми така кажа и аз така трябва да правим, нали? Трети клас. Така да сега четвърти клас. Ще станам. Така. И тук също 2 баланси ще слагам тук и там. Така. Никога не знаеш откъде ще върти травата. Ето каквото прихващах. Минах на течния, все едно не съм права. Децата вече не са древни. Сега е хора 13-14. Това означава сега е един сахапто и да, ще успеем до 30-то да научам 3 таблицата. Според мен, но стискайте палци. Трябва да е Савекс. Виж, истинското кисело мляко през прозрачната опаковка и се наслади на неговия традиционен млечно вкус. Аз съм готова, чакайте само малко за малко, за една секунда. Така. Бъбреците са естественият филтър на организма. Когато в тях се образуват пясък И тази ще слагам просто. Ето там. Паста помага бъбреците да се изчистят от пясъка и да се предотврати образуването на камъни. Последната тук ще слагам. Профилактика на бъбречно-каменна болест и уринарни инфекции. Фитолизин паста е лекарствен. Не е много хубаво, но не. Така, тук това го. Брат ми. Килимо. До масата всичко добре и тук всичко. Окей. Така, сега ще вземам... Това е топ модел, хора, вижте. Но ще знам кога направихме така топ модел и вижте брат ми какво направи. И аз му дадох това, дето му дадох четка, но не е много хубава например. И му дадох ето тук това. Но същите. После пак ще направим топ модел. Така, следното, което направим е да вземем едно тефтерче. И един мулив. И един мулив. След като аз имам още топчета, но с както и да е. Топчета, но както и да е. И сега ще седа. Ще научам до 3 таблицата. Според мен ще научам, но стискате палци. Изненадващо променящ се вкус. Така, взимам моето тефтерче и... Заради това татко често закъснява с утре. Вътре треш. Не може да я устои. С деликатни аромати и хидратиращи масла, новите сапуни Тео правят кожата мека и хидратирана. Всички те са хубави. Дори мама не може да устои. Тео, за неустоима мека и хидратирана кожа. Хемороидите са неприятни, болезнени Да започваме. и стеснителни. Когато се появят, хемороидите унищожават комфорта ни. Нямате нужда от операции. Решението е хемороидин. Хемороидин на доктор Тошков. Природата ти е дала всичко. Мощ, чистота, енергия. Тя идва отвътре. Едно по 3 е 3. Вътре слагаш. 2 по 3 е 6. 3 по 3 е 9. Какво? Честито! Да. Вземи заедно тези кредит до 31 юли и може да спечелиш един от 50 смартфона или една от хиляди други награди. 4 Добри по заедно, добри 3 приятели. е Познато ли ви е чувството на тежест и болка в краката? 12. Троксилазин ефективно облегчава болката и намалява оттока, Пет укрепва венозните стени и по подобрява кръвообращението. 3
Триле. А, да. Без разширени вени. А сега търсете троксафазин гел. 15. Упаковка от 100 грама. Лекарствен продукт за 5 по 3 е 15. Така, 6 по 3, да напишем. Защита от фармакиорон. Фармацевтичен хиалурон. Слънцезащита за интензивна хидратация и антиейдж ефект. Е 18. Предпазва кожата от фотостарение. Ето вижте, как го написах. Може повече. В аптеките и на Така, после 7 по 3. Точка нова, точка ДГ спечели с мисията на възможно разпад. 21. 7 юли. Романтиката, 8 по 3. когато най-много я желаеш. 24. Чакай. 24, да. Единственото, което търсиш. Не бягай 9 от хубавите по неща. 3. Събота. Кардинали на любовта от 20 15. и е 27. Черно от 15. Онова. И 10 по 3 е 30. Чакай, да, 30. Обсебвате. Да, 30. Любовта се Така. ражда всеки път Вижте. различна и умира. Ако е право, дете палеца горе. Ще можеш ли да продължиш след тази любов? Право е, нали? И живея Така, 1 по 3, 3, 2 по 3, 6, 3 по 3, 9, 4 по 3, 12, 5 по 3, 15, 6 по 3, 18, 7 по 3, 21, 21, 8 по 3, 24, 9 по 3, 27, 10 по 3, 30. Минаха 2 празника. Така, след като малко знам на таблица по 3 и за това задължително дайте палец за таркото. И аз заради това става моя канал. Правим, просто искам да имам сега не знам, може би 27, 28, 30 хора да имам, поне ще ми стигнат тези 30 хора, които в момента ме гледат. Раши, простряли дрехите на терасата? Да, вече съхнат. Майко, ако трябва да ти помогна с нещо, ти само ми кажи, нали? Днес като почти всичко е готово. Дойде. Сега 5 гледам, трябва да го направим. Това ще направим. Ако искаш да помагаш, иди да попиташ Гопи. Така, 1 по 3, 3, така, ето тук го знам без да гледам. Добре ли? После трябва и да учи. Така, 1 по 3, Защо Хем и Гопи не се карат? Вчера я разсейвах цял ден, за да не учи. А Хем трябваше да се 1 по скара. 3, 3. Но не го 2 по направи. 3, 6, 3 по 3, 9. Ако Гопи учи... Да, изпитът ти е скоро. Да. 4 по 3 е 12. 12. Отивам да сготвя. Нека Гопи да си учи. 5 по 3 е 15. Раши, 6 по 3 знам, че ти ще отидеш да сготвиш. 18. Поне няма да гладуваме. 7 по 3. Храната трябва и да... Да, 7 по 3. Затова внимавай. Разбрали ме? Обърках се, хора. Не съм се обърках. От този филм гледам и такъв не да... Дойде. Ще го намалям и ще почвам още един път наново, защото аз гледам. Бе, малко ще го намалям, защото аз не мога да се концентрирам така на моята работа. Стоп! Добре, ще стигам, Аз как да гледам ти как ще орничиш? Трябва там да концентрираш. Това е за дневната молитва. И ти не говори. Ти как? 4 по 3, 12, 5 по 3, 15. Майко, може би... 6 по 3, 18. Знаеш ли хората колко се стараят? 7 по 3, 21. Майко, отивам да питам Гопи дали има нужда от нещо. Потребвам за нещо. 1 по 8, 24. Или нещо там. 1 по 9 по 3.
27, 9 по 3 е 27. Моля да провериме. Да, истик. 9 по 3 27 и 10 по 3, това го знам, 30. Така, без да гледаме така. Да, просто така малко се научих, но... Чакам да пуснат рекламата. Не мога да спя. Стой тук. Сега ще я пуснат. Цяла нощ не се давали. Разпродажба на сарите. Красиви сарите. Казвам ти, почакай 2 минути. Сега ще я пуснати. Купувате едно, получавате едно безплатно. Аз трябва да отворя магазина. Даво, гледай. Ето я. Виж. Гледай. Ето я. Какво стана с телевизора? Защо нищо не се вижда? Не се тревожи, сигналът прекъсна, затова не се вижда. Ще се обадим техниците. Да. Тата, дайте палец горе, разтъкайте това видео и се абонирайте за каналът ми и натиснете камбанката. Чао!